Здравейте, Судори. Може би от седмица или по-скоро две, откакто съм се прибрал в Бургас, искам да го направя това видео. Вие самите сте забелязали, че от последно време не качвам клипове в канала. Последните два клипа даже нямат обяснение долу в описанието, нямат написано описание, искам да кажа. Причината за това нещо е, че първо, че нямам време. Макар че ако исках, нали, винаги ще намеря половин час да кача някакъв клип. Казвал съм го стотици пъти, че това да казваме, че няма време да направим нещо си е някакво извинение. Реално, ако имах желание, да, щях да направя клип, на която и да игра, щях да го кача, щях да намеря половин час. Истината обаче е, че поради ограничението, което имам в момента от към хардуер, т.е. всички, които следят канала от повече време, знаят, че аз разцъквам на лаптопче, което е геймърско, но то е вече на 4 или 5 години, което означава, че не мога да играя заглавията, които искам. И това на мен ми действа много демотивиращо. Да речем, последните заглавия, които исках да играя, бяха Wolfenstein 2-ката, т.е. какво беше там, The New Colossus, Call of Duty, която беше направо също страшно много исках да играя. И става така, че заради това ограничение от хардуера, аз трябва да се примирявам да играя някакви игрички, които не са ми толкова интересни. Това направо ми действа... Действа ми демотивиращо. Затова мисля да спра с клиповете за сега, да не качвам нищо. Най-вероятно канала ще се остане отворен, няма да го изтривам, ще се остане. Надявам се да ме разберете. Наистина ми действа демотивиращо това да не мога да разцъквам игрички, които наистина имам желание да играя, за да се получават ини хубави клипове на вас, да ви е интересно и на мен да ми е още повече интересно, защото... Когато гледам клипове и виждам как игрите се развиват и каква красота са графиките, и то направо ти си иска да не спираш да играеш. А пък реално, когато аз седна да играя прямо на моя лаптоп, нещата са по съвсем друг начин. За да ми тръгне някоя игра в последно време, трябва да приложа някакви тънкости и т.е. да разчитам на факта, че трябва да намалиме значително графиките, което пък от своя страна води до не толкова готиния геймплей. Така че надявам се да ме разберете, надявам се да не ви е много мъчно. На мен ще ми е кофти, т.е. в момента ми е кофти, че, защото ви казах, мисля да го направя този клип, но не бях сигурен. Но ето, че виждам, понеже виждам, че още хора се абонират за канала, идват някакви коментари, питате кога ще има игри, кога, какво ще играем и кога ще има следващ клип. Еми, съжалявам, печаги, на този етап не мисля да има нови клипове. Да, ако евентуално излезе някакво заглавие готино, което може да го запишем, което мога да разцъкваме също годе добри графики, може и да запиша нещо, но за момента клиповете ще редуцира страшно много, ще остави поредиците незавършени, просто защото наистина когато игра нещо, искам то да бъде наистина да ми е интересно. Не съм от хората, които ще седнат да правят нещо само и само за да качат някакъв клип, да преиграват и да се изживяват излишно. И така искам, когато правя нещо, да го усещам с сърцето си, да давам цялата си енергия, за да усетите и вие. Това е което имах да кажа. Пожелавам ви прекрасни празници. Радвайте се на всеки ден. И така, живи и здрави машини. Това беше всичко от мен. Ще се виждаме на евентуално стримовете на Котсто No Thanks. И ще се забъркваме там в някакви игрички, разбира се, когато той сметна за необходимо да ни покани с мен, Вокси и другите машини, като Pixel и така нататък. Така че ще се виждаме на понеделнишките стримове. Това беше всичко от мен за сега. Ще се видим, нали знаете. Живота е едно приключение. Чао, чао!